Здравейте, с новините по света и у нас. Все още няма достатъчно изследвания, които да докажат дали бебета, родени с антитела срещу COVID, имат траен имунитет. Това обясни в сутрешния блок на БНТ неонатологът доктор Радка Масларска. В По света и у нас вече ви разказахме за случай на 28-годишна жена от Пазарджик, която се е заразила с вируса в последните 3 месеца от бременността, а при новороденото бяха открити антитела. Това са клас антитела, които са от майката, които преминават в бебето, но колко време го пазят, това още никой не може да каже, все още няма достатъчно проучвания, тъй като отново казвам, при децата протича леко и приоритетите и насоките на учените все още са в друга посока. Новите случаи на коронавирус са 570 при направени 7964 теста, показва данните на един информационен портал към полунощ. Положителни са 7% от пробите. 7533 са оздравелите, а починалите 82. В болница остават 3312 пациенти. През последното денонощие са вакцинирани 1185 души. 19638 са общо вакцинираните досега. А по-късно днес здравният министър Костадин Ангелов ще представи и сертификата за вакцинация. На фона на критиките в много държави за забавяне на доставките на ваксини и недостатъчни количества, Европейският парламент обсъжда днес глобалната стратегия на Брюксел за имунизация и достъп до ваксините. Миналата седмица Европейският парламент призова Еврокомисията за повече прозрачност по отношение предварителните договори, сключени с фармацевтичните компании. От миналата седмица евродепутатите имат достъп до един от предварителните договори, този с CureVac. Очаква се и други фармацевтични фирми да дадат съгласие за разсекретяване на договорите им, за да могат те да бъдат достъпни за четене от евродепутатите. Европейският парламент ще дебатира днес и ареста на Алексей Навални в Москва. Очаква се и гласуване на резолюция по темата. Новоизбраният американски президент обяви, че ще останат ограниченията за пътуване до Съединените щати от европейски страни и Бразилия. Действащият президент Доналд Тръмп отмени мярката и тя трябваше да падне на 26 януари. Говорителка на Байден обаче заяви, че заради пандемията новата администрация няма намерение да премахва ограниченията. Решението им било взето след консултации с медиците в екипа. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и в социалните мрежи. След секунди от Ева Кикерезова ще разберете и какво време ни очаква.